Тимак Агро, нашата мисия е да работим в тясно сътрудничество с земеделските производители, да отговорим на предизвикателствата пред тях и да им предоставим най-ефективните земеделски технологии в света. Нашата философия е проста – да използваме природните механизми като сила, която подхранва. Ние създаваме и произвеждаме нашите технологии чрез използване на естествени молекули и процеси. Тимак Агро е основана през 1959 година на брега на Бретан, Франция. Първият ни продукт е иновация от морето. Мощен и уникален почвен подобрител от екстракти от водорасли. Днес ние помагаме на земеделците по целия свят да преодолеят трудности и да увеличават добивите си чрез иновативни решения. Инвестираме сериозно в научно-изследователска и развойна дейност, чрез Световния иновационен център Рулие, частна институция, която изучава почвите, растенията и животните, изследва тайните на природата и разработва индустриални процеси, които променят традиционните разбирания в земеделието. Сътрудничим си с университети и водещи световни експерти, за да изследваме реални проблеми на терен. Целта – да подобрим земеделското производство, като същевременно опазваме почвата, водата и въздуха. Нашите фабрики използват отговорни технологии за намаляване на емисиите. Разполагаме с патентовани решения, които намаляват загубата на хранителни вещества и подпомагат растенията да ги усвояват по-ефективно. Разполагаме с технологии, които подпомагат биологичното разнообразие в почвата. Чрез изграждане на доверие, ние разбираме нуждите на фермерите и адаптираме нашите решения спрямо местните предизвикателства. Нашите фабрики са на стратегически локации и могат да адаптират формулациите към специфични нужди и земеделски практики. В Тимак Агро се ангажираме да обединим наука и природа, индустрия и върхови постижения. Експертиза и страст. Устойчивост и производителност. Земеделие, вдъхновено от природата.